तेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे चातिक की नियाई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема диагностика и изцеление от негатив. И благодарим на Zen Life за кристалите, които ни предоставя и които участват в нашето изцеление. За връзка с Zen Life може да използвате контактите, които виждате на екрана, а също неговия сайт на този магазин ще бъде споделен отдолу в коментарите под видеото. И така, в нашия живот съществува различен негатив и този негатив се разделя на няколко вида. Вие сте чували как аз, когато ви чистя, казвам, че изчиствам и освобождавам от негатив. Магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив. Нали, това са видовите негативи и ние сега ще направим диагностика, която е цялостна и ще чистим от всевъзможен негатив, за да може да вдигнем ниво и да продължим напред. Тъй като различните негативи пречат на нашия живот и съответно заради тях ние не можем да движим напред. Един от най-големите негативи, това е вътрешното ни дете и детството, травмите от детството. И съответно да видим какви травми в момента ще изчистим от своето детство. Така, започваме. Имате травма, свързана с празник, рожден ден. И се получава така, че в днешно време вие придавате прекалено голямо значение на празниците. Било то рожден ден, имен ден, Коледа, Велик ден, нали, семейните празници. И страшно много се натъжавате, ако в тези празници вие сте сами. Което означава, че имате програма, в която, нали, на празниците трябва да сте заедно, да имате партньор, да бъдете с семейство и прочее. Или сте преживяли травма, в която сте преживяли някакво разочарование или самотност по време на важни за вас дни, където примерно вашите родители е трябвало да бъдат до вас, обаче не са били. И сега се случва така, че на такива празници се получава така, че дори да имате партньор, пак сте сами или точно тогава се скарвате с партньора. Сега това нещо се изцелява, защото вашето съзнание се освобождава и за вас празниците са просто повод на наслаждение, почивка, събиране с приятни за вас хора, релаксация или правене на любими неща и се маха този блокаж на психопатския стремеж да бъдете с някой или нали, разчупват се рамките, в които вие сте програмирани, че трябва да бъде да проистече конкретния празник и изчезват причините да страдате. Когато сте били малки, сте били дете, което често е мислило за тъжни неща и е било тъжно. Също така имате страх от изоставяне от родител. Нали, тази травма от изоставяне се получава, когато примерно детето е прекалено малко, а трябва да го гледат бабите и дядовците. Нали, то детето винаги обича и бабите и дядовците, колкото любов да получава от тях, винаги се получава така, че си търси мама и тати. И винаги, когато детето остава за първи път с други хора, нали, може да преживее стрес и този стрес да ви се отрази. Също така може да сте имали проблематично тръгване на детска градина или на ясли. Или пък вашите родители реално да са ви изоставили или да са ви заплашвали, че ще ви изоставят. Като малки сте си трудно са ви отучили от бибероната,
и сте си смукали пръстите, гризене на ногти или дъвкане на коса, на химикалки. Били сте дете, което е доста притеснително и нервно и оплашено. И в днешно време може да страдате от тютюнепушене или прекомерно ядене, когато примерно сте нещастни да се тъпчете. Също така много строго са ви критикували и са ви наказвали, когато сте допускали грешка или сте правили биля. Иначе вие сте били дете, което е било импровизатор, дете, което обичало да се забавлява, да прави нещата по свой собствен начин. И естествено това е водило до къвги на другите, на по-възрастните, които непрекъснато са ви казвали, че не сте това, което трябва да бъдете. Това е водило до сълзи, за това, че вас не са ви приемали, отхвърляли, критикували, обиждали. И вие сте били едно сърдито дете, сърдито на целия свят, както и сте били така доста тънкообидни и сте обичали да се сърдите доста. На другите сте демонстрирали, че сте сърдити. Също така много от вас са преживели травмата, когато сте смятали, че родителите обичат друго дете повече. И нали, това е появата на братче или на сестриче, нали, може да бъде на отродните родители, може да бъде при развод и нали, пристигане на ново дете в семейството от друг партньор, не от вашата майка или от баща. Нали, ви имате травмата, че примерно във вашето семейство обичат друго дете повече от вас. Нали, това може да не е братче или сестриче, може да бъде братовчет, нали, това може да са бабата и дядото, или просто в семейството, нали, вие сте били детето, което най-малко са обичали и са били най-строги към него. Имали сте конфликти с родител и сте спорили и сте правили напук. Също така сте били дете, което е било претенциозно от към това за хранене или дори да не сте били претенциозни, нали, тук може да има няколко варианта. Били сте злояди и са ви тъпкали или не са се съобразявали с това какво обичате да ядете. Примерно вие не обичате да ядете зелен фасул, обаче ви готвят зелен фасул и ви казват какво съм сготвил, това ще ядеш. Точка по въпроса, хайде стига ли готи. Или във вашето семейство може да е било прието да се яде по много. И докато не си изядеш всичко, няма да станеш от масата. Също така ви е липсвало грижата на вашата майка. Тук има два варианта, където или много малко любов сте получили от майка си, пригръдки и ласки, или прекомерно много може да бъде, когато нали, майката е прекалено много, или бабата може да бъде, това не е само майката, нали, възрастният е важен за детето, нали, който представлява авторитет, защото има такива деца, които примерно бабата е като майка, майката е като допълнение, в смисъл, че нали, бабата е била основната фигура, не майката, нали, авторитет, който детето приема, е бил прекалено грижовен, прекалено бдящ, прекалено обгрижващ, тъдящ и прочее. И нали, човек, когато прекалено много го дундуркат, той става неспособен да се справя с трудностите в живота. Когато нали, не са го пускали изпод родителското крило. Също така тук сте преживявали критики, опъвани на уши, наказания. Това не е задължително да бъде вкъщи, може да е било в детската градина. Нали, вие сте били дете, което имало нужда от повече грижа, от повече ласка, от повече обич, от пригръдки, от добро отношение и тъй като не сте го получавали, нали, сте станали доста агресивни. Когато примерно едно дете не е чуто, не му пренебрегвано, когато му се казва да млъкне, нали, започва да крещи, да отстоява себе си. Или събира агресия. Може във вашето семейство нали, хората, възрастните, когато общуват да се карали, да се крещяли един на друг и вие да сте научени да крещите по същия начин, когато нещо е сложно.
Също така сте били чувствителни и срадливи и сте обичали да надувате джуката и то така, че всички да знаят. И се вижда, че сте яли поне веднъж сериозен пердах от мъжката страна, нали, от семейството. Имате уплах от животно, което ви е оплашило или захапало, или просто ви е нападнало. Също така имате травмата от хвърляне от приятелчета, когато са ви казали, че няма да играят повече с вас, защото нямате кукли или сте тъпи или смотани, нали, в такъв аспект. Или когато децата сте държали прекалено лошо и вие тук сте се разсърдили и сте останали сами. И нали, тук липсата на бащата също. Взаимоотношенията с бащата и с майката се изчистват, като в бащата пак има два аспекта, където бащата или е липсвала и на вас ви е липсвала бащината ласка и бащиното начало, или бащата е бил прекалено любящ, прекалено добър и прекалено много е присъствал в живота и в днешно време не можете да го смените. Така, чистим детските травми. Така. Сега да видим семейния и родовия негатив. Във вашето семейство има предразположеност към къвги, скандали, към вредни навици. Като вредния навик може да бъде тютюн и пушене, алкохол, ядене на вредни храни, тъпкане, прияждане, гняв, агресия, когато ви ядосат, дълго време да сте бесни на другия човек, да влизате в скандал. Също така се вижда, че връзката, нали, това идва по бащина линия и по бащина линия на вас ви върви да имате съперници в любовта. Иначе като цяло се вижда, че сте човек, който има различни обожатели, обаче му е трудно да избере правилния човек, с който да има взаимоотношения. Избирате партньори, които са тирани, както се казва, нали, избирам и накрая избира най-лошия вариант от всичките, които имам. Нали, избирате такива партньори, които не се отнасят добре с вас. Също така привличате партньори, които са стиснати. Самите вие може да сте хора, които се страхувате от бедност и да правите големи запаси. Нали, това се случва, когато примерно сте преживели различни лишения. Аз, например, имам един такъв, нали, в смисъл, че в момента си го лекувам този проблем, но където съм била бедна, където се налагало, дето се казва, да броя стотинки, за да си купя хляб. И нали, това идва също и от рода, където нали, моите роднини, баба ми и дядо ми винаги са правили запаси, нали, понеже са селски хора. И на село винаги, нали, има изба и в нашата изба винаги имало запаси от храна. Зимнини, пълни хладилници, пълни фризери, нали, да има там запаси, за да се храним и да се изхранваме и да не останем гладни. И нали, това е принесено и при мен. Аз, нали, също съм го минала, но дори когато имам средства, все се получава така, че купувам повече храна, отколкото трябва е там да има в хладилник. В момента, в който видях хладилника, че е празен, и започвам да се притеснявам, че вкъщи няма какво да се яде, пък когато нали, храната е така повече, пък започва да се разваля и тогава пък аз съм възпитавана така, че храна не трябва да се хвърля и доброто прасенце започва да я изяжда. И нали, това ми беше такъв голям проблем, защото примерно за да изглеждам добре,
нали, може да съм прикалила с яденето там ден-два и после за да отслабна и да вляза отново във форма, трябва да спазвам режими, да си възстановявам тялото. И нали, намерих решението на този проблем, като започнах да храня животинките отвън. Нали, котенца, нали, кученца рядко минават, повече храня котенцата. И нали, вече не тъпча така храна, както преди, взимам колкото ми е необходимо. Това пак е вид нали, пестеливост, запасяване и скрънзене, като например много често хората икономисват за себе си. Примерно имаш нужда от нови неща, примерно от нови дрехи, ма си казваш, те старите сега са ми добре, за какво сега да харча пари? Тия пари може да не ги изхарча точно сега, може да ми послужат и за друго нещо. Или примерно събрали сте някаква сума пари и си я кътате там да сте спокойни, че имате, и в същото време имате различни неща, в които можете да ги вложите тези пари, обаче вас ви е страх да ги вложите и седите така, ни напред, ни назад и си ги стискате. Нали, това също е родов проблем, който се чисти. Имате сега в момента чистите негатив, който е върху любовния живот и върху имуществото. Много от вас нямат дом и скоро ще имат дом. Привличате партньори, които са безразлични към вас и вие се стремите всячески да ги впечатлявате и да заслужвате любов. И се вижда, че се чисти. Освобождавате се от партньори, които не умеят да искат прошка и да казват извинявай. Изчиствате си пространството от партньори, които са с голямо его и се изчиствате от илюзии, както и се изчиствате от магични въздействия в личен живот. Този магичен негатив идва върху вашия живот, където прави живота ви тежък и сложен и се вижда, че има проблеми в срещането на подходящи хора в живота ви, като нали, за едни хора може да е в любовен аспект, а в други хора може да е в приятелски аспект и в професионален аспект също. И също така привличате хора, които ви мачкат и изпъкват благодарение на вас. Изчиства се семейното щастие, възстановяват се материалните потоци, вие ставате щедри към себе си, към другите и света става щедър към вас. И се изчиства несъвместимостта между родовете, т.е. нали, спирате да привличате такива партньори, които са несъвместими с вас и се възстановяват любовните и семейните щастливи взаимоотношения в рода. Какви още програми чистим, които се намират в личното ни пространство, в нашите граници. Виждате ли, тук много от вас ги очаква сватба. Нали, като изненада. Така. Какво чистим? От семейната матрица. Изчистваме и си освобождаваме живота от манипулатори и от партньори, които ги манипулират. От партньори с вредни навици, както и ние самите се освобождаваме от вредни навици. Учим се да се изказваме и да не мълчим. Учим се да разпределяме задълженията върху другите членове на нашето семейство, защото вие имате навика да вършите всичко сами, да решавате всички проблеми сами, така учите другите. И в един момент, когато всичко, което се случва, падне на вашите плещи, вие не знаете как да се справите, защото ви идва доста по-тежко. Изчиствате се от клюки, от сплетни, от хора, които ви дебнат и разпространяват лоши неща за вас. Намирате си партньори, които да ви помагат. Възстановява се семейното щастие и благополучие. Партньорските взаимоотношения се възстановяват. Примахват се къвги и програми на раздяла и на скандали. Зависими отношения се примахват. Програми на раздяла и на нещастна любов. Възстановяват се личните граници.
Възстановяват се вашите криле, връща се вярата във вас самите, примахват се хора, които ви мачкат и които ви лишават от сили, които всячески се стремят да ви потопят, да ви смачкат и да ви обезличат. Вие се възраждате, освобождавате се от детските травми, когато смятате, че за всичко сте длъжни, и се примахва перфекционализма и страха от грешки, страхът от провал, страхът от присмих, страхът от критика. Връща ви се желанието за живот, ставате интересни за противоположния пол, възстановяват се любовните ви отношения, страстта се възстановява. Нямате нужда вече да привличате внимание. Примахва се програмата черна овца, когато вие сте човек, който всички наблюдават и не одобряват. И освобождавате се от партньори, на които едва ли не трябва да им се кланите. Освобождавате се от страхливци и хора, които се крият зад вас. И се учите да очертавате своите лични граници, не само към партньорските отношения, към всички. Изчиствате се от програми за материални спорове, както и борба за власт, скандали и недоразумения, както и война и вражда. Всичко изчезва и ви се възстановява щастливият семейен живот, щастливите партньорски отношения и възможността да имате семейство. Така. Какъв още негатив чистим? Примахват се всевъзможни зли духове от вашия живот и неупокоени души, мъртвци, които влияят негативно. Примахват се магии, проклятия, негативни въздействия, както и всевъзможни скандали, трудности, неприятности и нещастия. Излизате от програмите на самобичуване, на самообвинение, на самоизяждане и всякакъв негативен самонастрой. Възстановява се семейното щастие и детородните функции. И се примахват програми за безплодие и ви се дава възможност да имате семейно щастие и деца. Примахва се тежката работа и труда, където всичко става с много труд, а няма финанси и няма резултат. Примахва се програма на безплодие, като безплодието е физическо, както и в безплодие в делата, когато всичко е в застой, каквото и да правите, нищо не се случва. Примахва се програма на смърт, както и се изцелявате от травмата, от загуба на близък човек, както се примахват си възможни въздействия за смърт и за унищожение на рода, на вас и на вашите близки. Излизате от плен, от подчинение и от задъни на улица, когато сте в плен на различни обстоятелства или сте под влиянието на други хора. Изчиствате се в момента от мъки, страдания и трудности и се неутрализират всевъзможни предмети и негативни талисмани, както и такива, които са си живели живот и вече влияят вредно за вас. Всичко се неутрализира и получавате защита. Всичко се случва по висша справедливост в Висшия съд. Възстановява се сексуалния ви живот. Примахват всякакви катинари, връзване на късмети, заключване, блокажи в живота. Примахват се негативи, които са ви дадени чрез подаръци от други хора. Примахва се бездействието, порча и въздействие на бездействие. Възстановява се красотата, физическото здраве, емоционалното, сексуалното здраве се възстановява, възстановяват се разбирателството, верността в взаимоотношенията, примахват се печати на предателство, програми на предателство, нож в гърба се примахва, примахват се негативни въздействия, правени с восък, негативни восъчни отливки, както и всякакви негативни въздействия чрез свещи.
в храмове, на гробища и всевъзможни други въздействия чрез свещи се примахват. Примахват всякакви заговори, наговори и псалми. Всякакви въздействия с игли и остри предмети. Отварят се всички пътища за успех и във вашия живот започват да влизат правилните хора. Примахват всякакви заклинания, заклятия и се изчиствате от завист, от предателство, от удари в гърба, от магични поръчки, от обединение на врагове срещу вас, от ревност, от съперничество. Сега в момента сте в процес, в който се изчиства вашата карма. Отварят се пътищата ви, примахват се ритуали, които са правени на кръстопът, освобождавате се от бесовско въздействие. И там, където не знаете кой път да хванете, нали сте като в омагьосан кръг, това нещо заминава и вие ще намерите правилното решение. Анулират се всевъзможни сделки, контракти, обети, всичко си заминава, примахва се паякова поръчка, както и се анулират всички сделки и ритуали, които са сключили вашите врагове с тъмни сили за ваша вреда. Също така започват да се изпълняват вашите желания, вие влизате в сила, примахват се негативни въздействия, които са правени с руни, активирам полезните руни за вас и слагам свои руни, които да ви изчистват и да примахнат всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии и се унищожават всевъзможни черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни поръчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и происход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негативи в земята и във вашия живот се възстановява здравето, благополучието, щастието, късмета, просперитет, изобилието, благополучието, примахват се програми на триъгълници и съперничество, всичко, което е тайно и скрито от вас и се случва зад вашия гръб, става явно. Примахват се всевъзможни въздействия чрез гробища, примахва се изцяло влиянието на гробищата, затварят всички портали към света на мъртвите, на тези неупокоените и вредните, възстановява се всичкото време, което ви е било откраднато и загубено, възстановява се щастливата женска съдба, женското божествено начало, изчиствате се от сплетни, клюки, интриги и се възстановява вашето сърце, възстановява се възможността да имате щастлива и споделена любов и се изцелявате от травми, от разочарование, от програмата Разбито сърце и се възстановява уважението и благополучието във вашия живот. Излизате от периода, който ви е бил сложен и тъмен и всичко е било трудно и сложно и всичко е било в разруха и каквото и да сте се опитвали да правите, нищо не се е получавало. Сега в момента във вашия живот настъпва нова ера и ви очаква успех, благополучие и просперитет във всички сфери аспекти на вашия живот. И освещаваме водата във вашето тяло, всяка една клетка и активираме стихията вода, която да изцели вашите емоции, да влезете в хармония и влизате в пълно изцеление, където се изцелявате, освобождавате от всевъзможен негатив и вашия живот със всеки изминал ден става все по-сбалансиран и хармоничен. И вашите желания започват да се сбъдват. Там, където вие не знаете какво искате, постепенно ще ви се изясни и най-задънените сложни ситуации се разплитат и вие излизате на чисто, като получавате помощ от висшите сили, изцеление, освобождение. И как се променя вашия живот в момента.
Очаква ви сватба, възстановяват се любовните и семейните отношения, тези, които са сами, ще успеят да се оженят, излизате от трудния период. Тези, които имат сложни отношения в къщи, ще им се стабилизират семейните отношения и там, където са застрашени от развод, може да се съхрани семейството. Вие излизате от блатото, като висшите сили ви показват пътя, виждате светлина, възстановява ви семейното щастие, благополучието и просперитета. Освобождавате се от предатели, от хора, които ви забиват нож в гърба и получавате защита, като този нож в момента се превръща в защита и всеки, който се опита да ви навреди, се набожда на него. Този нож прирязва всички вредни връзки, привязки, канали, през които тече негативна енергия и се блокира вашия живот. Излизате от състоянието спасител, когато жертвате себе си за другите. И тук някои от вас са отправили молби към висшите сили за бебе. Ще има бебе. Вашия род е помилван и му се дава продължение. Примахва се проклятие за унищожение на рода. И се дава ново начало, като всички ваши мечти и желания ще започнат да се сбъдват. Вас ви очаква дълъг живот и партньор до старини. Ще учите и ще се развивате. Приключвате с притесненията, страховете и трудности. С несериозните взаимоотношения, с лошата съдба, която върви по рода. Излизате от програмата Бито куче, когато непрекъснато чакате все нещо лошо да ви се случи, сте настроени отбранително и готови за атака. И също така се изчиствате от страхове и фобии, от животни, ако сте преживели нападения от такива. От тук нататък всички ваши решения, които ще взимате, ще бъдат удар в десятката. Очаква ви да имате голямо и щастливо семейство, да се разбирате с децата си, с родителите си, с партньора си. Излизате от периода, в който всичко е било трудно, безперспективно и сложно. И самите вие ще започнете да имате резултат. Програмата Магаринството с празници Дисаги изчезва и се трансформира в програмата Конче, издач, благополучие, просперитет. Когато с лекота ще се получават вашите желания. Изчиствате травмата удавяне, както това е истинско удавяне, както емоционално удавяне, когато човек е прекалено емоционален. Очаква ви много успех. Вие може да си мислите, че сте закъснели, че трябва да бързате, обаче на вас успех просто ви е гарантиран на малко по-късен етап. Всяко нещо се случва с времето си, така че вие ще наваксате и даже ще задминете другите. Очаква ви споделена страстна любов, възстановяване на сексуалните взаимоотношения, изчиствате програми на самота, страх от самота, възстановява ви се самочувствието, щастливата мъжка и женска съдба, възстановява се вътрешното дете, както и разбирателството с децата, успешно раждане на деца, скъсвате с миналото, освобождавате се от партньори, които са с вредни навици, както и вие самите се освобождавате от своите вредни навици. Остава още малко време, докато изцяло се научите да живеете и да се радвате на живота и да правите това, за което сте родени. Излизате от клетката, от зависимостите и сте свободни от карма, от блокажи, от трудности, защото е дошло времето, виждате ли? И съответно много от вас ще имат деца. Тези, които са нямали деца, ще имат деца и тук е взаимоотношението, в смисъл изцеляват се взаимоотношенията с вашите деца, както и вашите вътрешни деца и се възстановяват взаимоотношенията с вашите родители. Така че най-лошото вече ви е зад гърба, а най-доброто ти първа предстои. Аз естествено ви очаквам с добри новини. Чао, чао!